Здравейте, аз съм Дан. Аз съм Сашо. Ние сме Майнти. Днеска Сашо ще минава втория адвенчър мап на Илислав. Той е много добър мой приятел. Да. И така, почва. Направи бутон, за да влезеш. Ома фъга, чакай. Сашо, погледни там. Какво? Май видях нещо. Прасета. Не, тук, вратата. Вратата видях. Яко. Човек, няма смисъл, Човек, той е фейл, знаеш защо? Никога не дей слага камъните както трябва. Поне си ги вземи тия неща да ги имаш. Айде, вземи ги сега. Всичко съм взел. Не бе, човек, ни трябва, той е отворен на вратата. Бък има. Той е един бък, сори. Те погледни. Правила. Добре, правила. Аз ще ги чета. Просто чети табелите, там е написано какво трябва да се прави. Горе. Map Beast Pincho in Minecraft или Safin V-Boys. Да, моя приятел. Моя приятел. Have fun. Тоест, забавляй се. Сега ще... Ще палим тук огън. Направи запалка, за да продължиш... Подпали! Човек, че тикат хората вълната. По нея има чест, бутон, вземи го, за да отвориш вратата. Благодаря, че така. Просто бъдането. Добре, човек. Да, чакай се погледни там. Можеш да ползваш лопата, за да щупиш бързо гравела. Аха. Тук не е гравела. Има! Човек! В тебе е гравела! Ау! Да, той е верно. Трябва да вземем чакъл от него. Не, от чакъла трябва да вземем флин. Чакъл или гравела е едно и също. Да, флин. Такова е, трябва да падне. Тази лопата ще е мързна, защото ма дразни. Тъй. Тъй. Моля ти се по-бързо. Не, хора. Добре. Флин. Човек, никога не оставят тези нещата. Той просто гамно да ги оставяш. Хората, които не знаят как се прави... Вайпър е написа, имаш един такъв фейлове по адвенчър мапове, Сашо, и ти направи 6 или 7. Ето го, честа. Никога не дей слага нещата както трябва да се правят. Златото нещо, то е двойен чест, бе. Добре, не трябва да го чупиш, нали се сещаш? Хубаво, ще го пусне, ще го изгоря. Няма го. Така, метър са... Крипър! Какво? Какъв ти крипър, бе? Отгоре! Не! Хора... Сори. Само за всеки ще, защото не искам да умърся. Тези неща може да са ти от полза. Погледни дали идва! Хора, спокойно, човек. Не. Имаш и знам, че имаш и крипър. Ябълка! Да, верно. Какво беше това? Съжалявам, че читахме, обаче. Съжаляваме, ама Мома фъга, аз то с Adventure Map съм го минавал хората и че го давам на Сашо. Да. Обаче, той за първи път ми се случва хора да има горе крипър. Човек, трябваше да сложиш голстон горе. Ти знаеш ли голстон? Сори, че ви чуби тъпанчетата. Особено на мене. Ще се опитам да го оправя малко чит. Ауч, сори. Бот. Все пак крипър гръдна, сега може да не беше точно тъй. Добре, човек, защо читваш? И си на креатив. Знам. Не, Саша, не, спри с креатив, човек! Добре, спри, сега си читвал. Добре, спокойно. Имаш и крипър избухна там. Сега ще да падна. Знаеш какво трябва да направиш, Саша. Или бутон, или такова. Бутон? Добре. Не пише, ама таре. То се подразбира, човек. Добре. Нагоре. Сори, човек, извинявай много, че такова ще имаш и крипър. Човек, ти е много трудно. Гледал съм всички клипове как не успяват. Не можеш ли, бе, човек? Разбрах. Трябва да джъмпаш. Качваш се на този, сега джъмп. Джъмп! Какъв ти джъмп, бе? Топ, човек, ти няма да го минеш. Дай на мене. Няма, чакай, тъй. Не, моля ти са! Чакай, последния път пробвам. И ще дам Адан, че да се опитва. Ето и то. Дай. Не знам. Чакай, стой. Ома фъга. Защо е ясно? Чакай се. Това е много трудно. Трябва по средата някакси да си. Май. Сори. Не дей, бе! Не можем, ние сме ботове, особено на такива. Shift, бе!
Shift, отиде горе и Shift натисни. Shift. Натисни ти Shift. Човек, дай с умени items. Абе, стои мени items. Сори, човек. Просто... Такова още не съм минавал и не мога. Ще се опитам да тренираме вече. Не сме минавали такова, много сори. Имаш и крипър. Така. Продължаваме. Качихме се до върха нечестно. Съжалявам много. Направи си влакче и си ползи надолу. Пусни! Човек, ти си можел да четеш. Вау! Пусни. Гледам набързо сега. Пусни! Чай един казан да се направя. Казан. Не, мога ми трябва после. После мога ми трябва ера. Аре бе, човек, давай, пускай се. Вагонетка. Не, внимай да не изпуснеш. Ох. Ауч. Ня. Направи бутон и отвори вратата. Така, два редини камъна. Редини камъна. Камъни. Човек, чакай малко. Опа. Знаеш ли, че някои хора той дърво може да си го направят тъй? Да, аз гледах един клип. И да се направят такова ръчка. Ръчка може да се направят. Не бутон, а ръчка. Също няма той на тях, няма да им остане. Не, пръчка може да се направят. Могат и да направят си луден плейк. Луден плейт вече? Да, с дърво. Какво пише да се направя? Нищо, май мисля, че бутон. Направи си... Бутон, добре. Човек, кара да е по-експедитивно, тъй по-бързо. По-бързо не искам да задържам клипа. Тъй. Намери бутон. Намери бутон. Буфага. Аз си чета. В един от всичките суцката тестове. Ще берем бутони. Ма ни додохме малко да се берем бутончета. Това изпитание е там. Давай по-бързо, Трябва да намериш бутона в честовете. Бързо. Намери бутона в един от честовете. Давай по-бързо, човек, аз го прочетох. Може да се чупи стъкло. Много ясно, дай по-бързо, човек. По-бързо, човек. По-бързо. Бати късмета. Аз чуй не успях, аз прерови всичкото и накрая го намерих. Саше! Човек, ако паднем долу сме свършени. Внимавай! Знам, не съм сляп, бе. Просто се качете нагоре. Добре. Вие минахте малко по-успешно. Благодаря, че играхте моя първи мап. Моя какво? Моя втори май. Моя първи мап. Много беше хубав. На мен много ми хареса, на тебе. Хареса ли да? И на мен. Добре, това бяхме ни.